председателя. 2 организации на СДС бяха против, 2 организации се въздържаха, 6 организации отсъстваха, и една организация Софийската гласува мешано за, против и въздържали се. Това са резултатите от проведения вод на доверие за председателя на СДС. Добър ден на всички от мен. Последните президентски избори бяха не особено добри за редица партии. Аз смятам, че СДС е по-различна партия от останалите и не може да продължим работа без искането на такъв вот на доверие. Не можем просто да се направим, че нищо не се е случило. Това е европейския начин за търсене на подкрепа от националното ръководство на партията. Това предстои от тук нататък, за мен е по-важен въпрос. Аз казах на колегите, че тези избори бяха една тренировка за ГЕРБ. Тренировка, на която се случиха всички възможни фалшификации и манипулации. И какъв извод? Те видяха, че победителите не ги съдят. 1-2 дена се показа запис от Плевен, как сменят бюлетините. 1-2 дена очевидците разказваха как има много нарушения. И накрая се говореше само кой победител. Те ще приложат същата схема и на следващите парламентарни избори, като всички нечестни възможни средства ще бъдат използвани. Затова и призовах и поисках взимане на всички мерки, така че СДС в такава среда и ситуация да бъде успешна. Да се справим, защото средата ще бъде точно такава. Ще вземем мерки за вътрешно укрепване на партията, включително структурно укрепване, имаме нужда от такива мерки. Ще вземем мерки за още по-категорични политики, като нашето дългосрочно позициониране е интелигентна опозиция на ГЕРБ. И разбира се, категорично разграничаване от БСП. БСП винаги са били наши основни опоненти, винаги ще бъдат наши основни опоненти. И тяхното недопускане на власт е основна цел на СДС. Какво очакваме от тук нататък? Много трудна година и много лоша икономическа среда. Комбинацията от световна криза и не особено компетентно правителство е бедствена за българските граждани. И аз твърдя, и ние смятаме, хората на тази маса, че българското общество ще поиска една нормална, разумна алтернатива. Защото нито БСП, нито ГЕРБ могат да се справят с последствието от кризата, която продължава в България. Тази алтернатива трябва да се опитаме да бъдем ние и да убедим хората, че има смисъл да се гласува за нас и да ни подкрепя. Заповядайте за въпроси. Как толкова отказа на около 30 човека да гласуват гласуването и как да бъде интелигентната опозиция и да знаете хората познаваеми като различната тясна партия на фона на силния човек? Първо да отговоря аз на въпроса. Не са 30 хората, които отказаха да гласуват, а са 18. Тоест, ако ги съберем дори с въздържалите се и тези, които са против, това е общо 30. И пак казвам, 18 организации подкрепят лидера на СДС, 2 против, 2 въздържали се, като организации на СДС, областни, 6 отсъствали на местни. Дори организацията в София... Може ли да ни кажете колко души присъстваха на съвета? 57 души са гласували от 75 присъстващи. А колко са общо членовете на Националната? Членовете на Националния съвет са 102, каза, че има 6 представители на 6 областни организации, които отсъстват. Защо отсъстват тези от 18? Ами, за мен лично е необяснимо още повече, че имаше решение на Градския съвет на София да се гласува против такъв вот на доверие. Но явно в последния момент нещо ги е провокирал колегите да, след като бяха по медиите с тези си вътрешно-партийни решения, за мен беше необяснимо да не отстояват решението. А тези 6, що са отсъствали? Ами, винаги има отсъстващи представители на областните организации на всеки национален съвет. Не е нещо специфично. Някои аз мога да ви ги кажа, не знам какво ще доведе там. Градски
решение на градския съвет да се въздържат. Същото решение имат и областната организация на Велико Търново. Организациите, които бяха против, са Ловеч и Благоевград. Достатъчно ли да ви дам доверие на тези 45 човека от 102 национални съвет? 40. Всички важни решения на партията са взимани дори при по-малък хора на този. Аз 2 пъти съм избиран от всички членове на партията с около 60%. Сега отново имам 60% от хората, които дойдоха, са гласували за водената до сега политика. Една демократична партия, решението винаги се взима с подобни съотношения. Така че това въобще не ме интереси. Аз смятам, че е според разумно, така да го кажа. Колкото до това, че ГЕРБ се опитва да ни измести, аз съм убеден, че има план Цветанов. Хубавото на Цветанов е, че той много от нещата, които тайно прави, явно разказва. Той казва така: следващия парламент вижда присъствието на ГЕРБ, БСП и ДПС. Това, което не казва, е, че готви коалиция с БСП. Това е планът Цветанов. Да няма други десни партии, да каже ГЕРБ какво да правим, нямаме избор в името на страната, трябва да направим коалиция, да спасим държавата и да направим коалиция с БСП. За това нашата отговорност, това го разказах от на колегите, за това да направим всичко възможно. С малкото ресурси, които имаме, нямаме парична ГЕРБ. Нямаме десетките милиони, които те казват. Трябва да направим така, че в следващия парламент има едно стабилно присъствие на СДС и приятелство. Не питайте за коалиционната политика, тази тема предстои да бъде анализирана. Няма да ви кажа. Господин Димитров, това днес служебна победа ли беше от ваша страна? Или вирува. И кого радва тя? Айде ли, слушал съм какви ли не странни подмятания, както се казва в последното време, но мога да ги интерпретации. Мога да кажа следното нещо. СДС наистина най-демократичната партия. Избиран съм 2 пъти от всички членове. Можех сега да кажа, като всички лидери на други партии, които загубиха изборите. Нищо не се е случило, имам 4 годишен мандат, можем да ви искам вод на доверие. Много хора днес ме питаха, защо въобще искам вод на доверие, като мандата ми е 4 годишен. Защо въобще се влиза в тази процедура? Защото след загуба, а президентските избори са загуба, се иска отношението на хората. Тези хора, които ме подкрепиха, и хората, които имат добри резултати на местните избори. Тоест, повечето хора, които са постигнали кметове, голям брой съветници, те подкрепи, затова също е важно за мен. А колкото до коя победа, каква ще се окаже, нека да видим бъдещето. Нека да видим бъдещето и аз смятам, че достойното място на СДС ще бъде спечелено отново от всички нас. Кой е по-големият враг на СДС? Малко по-напред. ГЕРБ и БСП не се могат как да разделят партията, като ГЕРБ вече печата плана от това, което не знам. Не се съмнявайте, че е така. СДС беше създадена като партия, до която да създаде и устоява демокрацията в България. И виждате, че нашата мисия отново трябва да бъде изпълнена, тъй като ГЕРБ нарушава всички демократични правила и процедури. Без да се замисля дори. И някакси, ако това би било БСП, ако БСП би било извършител на всички тези престъпления срещу демокрацията, не би случило толкова много. Това, което прави ГЕРБ, е извън допустимото, извън разумното. Отново трябва да има някой, който да каже, не може така да се продължава, който достоява свободата, правилата и демокрацията. И кой освен нас може да свърши това? Няма никой друг, който може да свърши това. А тази мисия съм убеден, че за една значима част от българското общество е важна. Убеден съм, че за една значима част от българското общество устояването на демократичните правила е нещо, което... Има ли знак за равенство между БСП и ГЕРБ според идеологията и виждане на СДС? За да ми отговорите по-конкретно. По-конкретно ще ви кажа, че в началото на демокрацията си спомням как Андрей Иванов искаше да има добро и лошо БКП. Едно поляво, другото дясно и те да спорят помежду си. Това, което виждам в момента в България, е реализацията на неговата мечта. Доброто БКП става ГЕРБ, лошото БКП е БСП. Това виждам в момента. И това е опасно за България. Те се опитват да направят двуполюсен модел и в крайна сметка да партнират. Ние това не трябва да допуснем никаква цена да се случи в България. Казвате, че Цветан Цветанов има план за това да управлява.
удобно в следващия парламент, ако има СДС, макар и с малко резултати, все пак вие сте дясна партия и сте член на едно европейско семейство. Не сте гледали скоро социология, според мен, защото скоро социология няма. А социологията показва, че СДС в момента прескача дори само евентуални парламентарни избори. Това са нашите резултати от местните. Има около 4,5% СДС само на местните избори. Но проблемът е, че тези проценти не са достатъчни нито за мисията, нито за каузата на нашата партия, нито за целите на СДС. Нашата задача е да постигнем много повече на следващия Защото чух неколкократни изказвания от господин Цветанов, който каза, че силно се надява в следващия парламент десните хора да гласуват само за ГЕРБ и да има по-малко партии. Това изказване, което той неколкократно направи на Паничовка, ако той е десен човек, би искал, защото всяко правителство в края на мандата понижава своя резултат. Това ще важи и за ГЕРБ, уверявам ви, независимо от инструментите, които използва. Аз на тяхно място бих искал да имам десен демократичен партньор. Но Цветан Цветанов казва, че не иска такова нещо. Той казва, че не иска десен демократичен партньор. И дори казва, че се надява в следващия парламент да има по-малко партии и ГЕРБ да обере целият десен вод. Което означава, че техният партньор ще бъде или БСП, или ДПС. Това е края на изречението, което той сам не довърши. Знаете ли, когато Петър Стоянов си тръгна 2007 година, аз смятам, че само загуби. Моят съвет към него беше тогава: господин президент, поискайте вот на доверие, аз ще ви подкрепя, хората ще ви подкрепят. Си тръгвайте, защото ще настъпят времена на хаос в партия. И се оказа това. С неговото тръгване дойде Пламен Юров, който беше един много неуспешен експеримент. И когато аз поех СДС в края на 2008 година, партията беше финансово фалила, това не съм го казвал, за да го спестя на нашите симпатизанти, но партията беше фалила, беше в много тежко политическо и организационно състояние. И сега смятам, че по-добрият вариант е да продължи плана на укрепване, който сме започнали. Смятам, че този път е успешен, независимо от президентските избори. Аз смятам, че на президентските избори ние по-скоро подценихме много фактори и имахме грешни преценки за важни неща, които, надявам се, грешки никога повече да не повторим. Но съм убеден, че това ръководство има още много потенциал. А когато има човек съмнения, най-удачното, което прави, е да поиска повторно подкрепата на хората. Това направихме днес. Не се ли събрахте да направите анализ на постигнатото и непостигнатото в изборите? Защото остава у мен мрачното впечатление, че сте свикали Национален съвет само заради личната си персона. И в тази връзка. Ако ви ще кажа няколко думи, днешният Национален съвет беше точно за анализ на изборните резултати. И аз ви моля да говорим за изборите такива, каквито бяха. Имаше избори за президент и за местни власти. В този смисъл е необходима една по-балансирана оценка на изборите и за президент, и за местни власти. И ако изборите за президент категорично не бяха успешни, изборите за местна власт, според мен, бяха добри, защото те препотвърдиха позициите на СДС в местната власт. Ние имаме около 20 кмета, имаме около 200 общински съветници, т.е. почти толкова, колкото имахме на миналите избори. Имам предвид около 200 сами, а заедно с партиите те са 363. Така че, когато говорим за оценка, нека наистина да говорим за една балансирана оценка, защото, за съжаление, голяма част от критикарите днес бяха тези, които имаха най-ниски резултати на местни избори и на президентски избори. В същото време тези, които подкрепиха господин Димитров и ръководството, бяха организациите, които спечелиха изборите по места или дадоха една решителна битка, или са натуралните победители, както е в нашия случай. Всички сте наясно какво се случи при нас в нея. Тоест, молбата ми е наистина за една балансирана оценка, да оцените това, че екзит-половете показват, че СДС и ДСБ общо на местните избори имат 7,5%.
Това е повече, отколкото имахме на парламентарните избори. И местните избори и президентските избори бяха в комплект и всъщност имаше един автоматизъм на гласуването, който до голяма степен допринесе за добрия резултат на ГЕРБ в местните избори. Тоест гласуваш с номер 2 за президент, гласуваш и на местните избори. Друг проблем за нас беше това, че излизахме с различни номера на бюлетините в местния вод и в президентския вод. Естествено е, че това обърква избирателите и естествено е, че когато накараш избирателите да запомнят един номер за президент, един за общински кмет и един за местен кмет, това е доста по-трудно, отколкото да кажеш номер 2 или номер 1 за конкретната партия от президент до местен кмет. Но, моля? Ами вижте, значи ситуацията беше такава и изборите показват, че широките местни десни коалиции печелят. Тоест ние нямаше как да заложим само на СДС или само на синята коалиция, да не привлечем други партньори. Вие знаете, нееднократно съм говорил, аз съм за широка дясно-центристка коалиция и смятам, че бъдещето е на вариант синя коалиция плюс, която трябва да бъде максимално разширена, за да се получи наистина едно максимално добро представяне на атлантичната десница, с тези елементи от нея, които доказаха, че ги има и съществуват. Защото има и такива, които, за съжаление, присъстват само на хартия, а иначе по време на изборите, нито на президентските, нито на местните, дадоха своя дял. Кои са политическите обекти след синята коалиция, след Руска? Има такива. Няма да бъде. Някаква коалиционна политика, към които са обърнали като партньори потенциални. Аз мога да кажа едно лично мнение. За мен ВМРО на господин Каракачанов е един добър потенциален партньор. Но ние сме в началото на тази дискусия. НДСВ в Плевен ще има заместник кмет, при положение, че кметът е от ГЕРБ. И той вече е назначен. Това е отговор ми за НДСВ. Позволете ми да внеса една допълнителна яснота, още няколко думи, за да не се смесват темите. На днешното заседание на Националния съвет беше направен анализ на изборните резултати, както и причините, които са довели точно до тези резултати. Бяха казани нещата директно в очите. И този анализ беше приет от Националния съвет, а искането на вота на доверие беше последвала точка в дневния ред. В този смисъл, днес, когато се изложихме между нас аргументите право в очите, аз мисля, че постигнахме едно по-голямо разбиране във върховния орган на СДС и дори организация като Софийска, която има в Националния съвет, мисля, че 23 члена, само 9 гласуват против ръководството. Това е първото нещо, което трябва да се нанесе. Внесохме една яснота вътре, без да се налага да си изнасяме така публично обвинение и да предизвикваме все по-голяма апатия в десните избиратели. Ние днес поставихме едно ново начало на едно умерено реформиране, на едно ново рестартиране на проекта СДС, което ще доведе до резултата, в това съм убеден. Що се отнася до вода, който получи председателя за водената политика, важно да се знаят две неща. От този състав от 102 души, така е направен по устав, че винаги има хора, които не могат да присъстват. Например, има, че всички бивши председатели на СДС имат право да участват. Затова да не ви изненадва бройката. Бройката, присъстваща от 75 души, е висока активност за заседание на Националния съвет. Средната активност на Националния съвет е около 60-62-63. При 75, т.е. днес имаме едно върхово участие на този върховен орган. Второто нещо, което трябва да се знае категорично, нашия председател Мартин Димитров поиска вода персонално за себе си, като цялото ръководство на партията декларира, че застава категорично зад председателя си и ако тази оценка не бъде положителна, ние сме готови всички да си подадем оставките, това за което ви питахте заедно с вашата колежка, и да влезем в нов цикъл на избори, ново ръководство, което да бъде отново избрано от всички членове и да продължим напред. Очевидно аргументите са ни били силни, след като само 2 организации застанаха срещу водната политика, те се въздържаха, 18 организации застанаха категорично зад своя лидер. От тук нататък се иска да направим следващото усилие, да върнем десните избиратели при СДС, защото ние сме единствената партия с самочувствие и с осъзнати десни ценности, която може да се развива. Ние трябва да рестартираме, трябва да променим проблемите, които имаме
Никой не отрича слабостите, които бяха допуснати. Но днес си казваме като възпитани хора всичко в очите, без да правим излишни сензации по медиите. Всичко се не беше. Край на края ще се окаже, че не познахте в ясната партия ГЕРБ. И за изборите. Вие бяхте първи. Вие ги предложихте и ги прегърнахте. Сега се окаже, че сте... Те са се ръчни. Кой те? ГЕРБ? Реално бе говорите за българската НП. Има и българска НП, затова останах с неясно. Вижте, Европейската народна партия винаги подкрепя този, който е силен в даден момент. Сега подкрепяше СДС, когато ние бяхме първи в България, сега подкрепя ГЕРБ. Утре в новата политическа култура пак ще подкрепя СДС. Обсъдите ли предстоящата стачка в БДЖ на този национален? Не, но за БДЖ е важен въпрос. Искам да оставя впечатлението, че не сме обсъдили тази тема, да последното ръководство на партията, не на Националния съвет, това беше една от темите. Това правителство няма план. Искам да ме разберете много точно. Излиза един министър и казва, сега ще направим тази реформа в БДЖ. Друг министър казва, да, на това не трябва да се прави. Няма стратегия и план. А това са много сложни инерционни системи, железни. Трябваше да има план в началото на мандата от 2009, по години да се намали загубата, да се вкара, може би, инвеститор, да се направят част от линиите поне печеливши. Нямайки план, тя загубата е сигурна. Има пълно хаотично действие на това правителство. Няма стратегия. И сега какво? Очакваха дупката да бъде запълнена през един заем на Световната банка, който заем се оказва, че нарушава правилата за държавна помощ и дупката не може да бъде запълнена. Целта беше да се запълни дупката и проблема да бъде прехвърлен на следващия кабинет. Тоест не може да се действа на парче с такива тежки инерционни системи като железни. Трябва да има ясна стратегия, тя да бъде одобрена от парламента, защото знаете ли най-малкото, което ще ви кажа? Реформите, които трябва да се направят, не са в една година. Те са поне в 5-6 години последователно. Тоест това да има подкрепата на повечето политически партии. Това, което ще направи ГЕРБ в момента не е решаващо. Затова трябва да има план и стратегия. Господин Димитров, кажете какви бяха вашите слабости? Казахте, че сте си казали всичко очи в очи. Вие персонално каква вина носите за тези изборни резултати? Казахте ли във вашия анализ? Разговорът е много дълъг, но това, което виждам аз като най-сериозен допуснати проблеми е късно привдигане на колегата Румен Христов. Защото имахме и обсъждахме и други имена кандидати за президент и това ни забави доста време. В тази медийна и социологическа среда късно привдигане на кандидатурата го прави на практика неконкурентоспособна. Това според мен е най-сериозната грешка, която е. Като разбира се, няма как да не бъдат споменати обичайните проблеми и закачки, които се случиха в тясното пространство, които повече в никакъв случай не трябва да бъдат поставени по какъвто и да е повод, тъй като са тежка политическа грешка. Отвън същото обвинение, че вашия политически акт няма никаква политическа стойност, защото вие не сте избран от Националния съвет от пряко с 4 листи на СДС. Госпожице Вайкова, много хора казаха, че въобще не е необходим вот на доверие, тъй като аз съм избран от всички членове 4 годишен мандат. Аз не смятам така. И казах на Националния съвет следното нещо. Искам вот на доверие, като изрично не съм разговарял с никого преди това. И всеки човек, всеки член потвърди, че наистина нещата изглеждат по този начин. И ако този вот не бъде получен, аз сам ще подам оставка. И искам да отбележа единствения лидер, който след тези резултати, те не са лоши само за СДС, като господин Зеленогорски е напълно прав, на местните избори нашите резултати са били добри. Пуска, че е факт. Да, морален, но пак казах го на ръководството на СДС, тъй като много хора казаха, че не е необходим такъв вот, за мен беше необходим. Иначе аз не можех да продължа. Аз смятам, че преките избори за ръководство са нещо добро, тъй като 12-15 хиляди души много трудно
основания да бъдат реализирани, с цел укрепване на структурите и много по-добър подбор на кандидатурите на ССО от нататък. Така че това е една от темите, по които ще работим и ще мислим много сериозно. Само по вота на доверие, който беше поискан, искам да ви кажа, че съгласно устава на СДС, ако имаше внесен вот на недоверие от тези, които бяха последната седмица пред медиите, ако имаше внесен вот на недоверие, той трябваше да събере 2/3 от присъстващи, ако има вот на недоверие. А с акта на вот на доверие обяснихме тези, които имат различно мнение в партията, така че да трябва да съберат само 50+1, за да поискат наистина промяна. Извинявайте, тревожи ли ви това, че само двама депутати са гласували за, а другите не са ви подкрепили, независимо дали против или въздържал се, не ви как обясните точно? Или не са гласували? Организациите в Велико Търново и Пловдив-град вече ги споменах. Областните съвети на тези организации имат решение, тъй като не смятат, че трябва да се внася вот на доверие, имат решение, ако има такъв, да не участват в гласуването. Това пак не е за. Това не е против. Това не е против. Ваня Шарков е член на Великотърновски областен съвет, Димо Юров участва в работата на Пловдив-град на областния съвет. Така че те се съобразяват с решенията. Пак казвам, тези решения са провокирани от тяхното мнение, че вот на доверие не трябва да бъде внасян. Решението не ви стана много ясно на Великотърновската организация, беше въобще да не се иска вот на доверие или на недоверие, а не против мен. Желанието беше въобще да няма такова гласуване и такъв дебат, аз не се съгласил. Просто за мен не е сега. Имало ли искане за свикване на национална конференция? Има, да, и включително и от страна на националното ръководство също смятаме, че трябва да има национална конференция, която да облегчи този доста тежко, който имаме процедурите в него и да намали бюрокрацията. Така че национална конференция до година ще има, която да се занимае с функционирането на СДС в спрямо реалното състояние на партията. Това е извънредна национална.